Здравейте, приятели! Днес игра на Майнкрафт и погледнете ми инвентара. Това цялото не съм хаквал, това всичко съм направил. Даже съм намерил айрон, готвил съм си тук нещата, когато отгладнея. Сега единственото, което се опитвам да намеря е това е... чакай. И не дропна нищо. Това, което търся са диаманти. Така че, ако искате, може да отидете в нов видео, което се казва I found diamonds on Minecraft и да го гледате, обаче тогава беше много отдавна. И за това сега трябваше да направя Iron Pickaxe, че да взема диамантите. А в момента имам Iron Pickaxe без да читвам и така. И също съм си направил една лодка. Къде да отида? Спа. Забравих, че трябва да спа. Не, leave boat. Така. Аз много обичам да говоря на английски. Английски ми е любимия час в училище. Борд? Не, къде отиваш без мене? Добре, да отидем чакай. И това там. Ако има пещеричка да се намеря диаманти! Ама сигурно... лава пул! Тук намерих лава. Но... яко. Не искам да умирам, защото разбрах. Но още не съм намерил вилиджър, който е гадно. Мен ми трябва вилиджър, за да знам. Не мога да победя Майнкрафт. Това е гадното. Не мога да победя Майнкрафт. Не съм така де. Чакай сега да отидем на някакво... що там? Що го посадих там? Така. Отиваме, например, на там. Ще измине известно време, но... хора, готово отнеме ми доста време. 1 минута. Така, даже съм си включил камерата. Извинявам се, като не се виждам. Така. Не. О, не. Изгубих си лодката. Голяма работа. Просто ми се видял само пръстей. О, не. О, не. Това е гадно. Не, оставам в този остров. С пържола ще чупя крафтинг тейбъл. Не. Това беше видеото. Довижда.